Следва рубриката Малък коментар. Днес най-малките дават отговори на това, кои са важните неща и важните хора. Разговаряме с учениците от Пето основно училище Иван Вазов в София. Важните неща за хората са да имат покрив над главата, да са живи и здрави, хигиената, храненето, грехите, семейството и играта. Важните неща не се купуват с пари. Полицаите са важни, защото те държат реда в страната. На мен е важно спортът. Книгата е важна, защото така се учим да четем. Буквите, защото с тях пиша и чета. Здравето ни е важно, за да сме живи. За да си умен, трябва да имаш много имунитет. Имунитета ни помага да сме по-здрави. Ако нямаш имунитет, няма как да комуникираш с други хора. Като го притежаваме този имунитет, можем да го пазим. Ами ако човек изгуби своя имунитет, той няма да е толкова щастлив. Мен да си важна личност означава да си уважаван човек. Единственият важен човек, за който се сещам в момента, е Христо Стоичко.